Ето ни нас, уважаеми зрители, в един ден, който всички много обичаме. Този на варивата. Днес обаче към варивата ще добавим и още нещо, което супер много обичаме. Слава Богу! Почнахме да преглъщаме. Представете си, онази гама продукти, наречена солени сланинки, солени мръвки, седяли 5-6 месеца. Да. Беконцета, ама по-различни. Колбаси. Най-различни. Дигаме от тази си ръка и тук ще видите едно истинско богатство, заради което всеки един комшия цъка с език и си каза: ех, мен ме домързя. А Петров, имайки се предвид мен, защото аз съм Петров по фамилия, си направи солена сланина или пък в случая тези безценни свински бузи, за които и всеки италианец би ни завидял, защото солените бузи, направени по-скоро по принципа на пастърмата, не на солената сланина, се казват гуанчале. И ние в нашото предаване показвахме как те стават направо съвършени и вие можете да си го направите цялото това чудо. И днес в денят на варивата ние с Роската ще комбинираме било то гуанчале, било то солена сланина или пък бекон, или пък просто слайзове от прошуто, които са на изключително изгодна цена. Това са обрезките от големите бутове, които се дават в опаковки. Неправилни парчета, които стават идеални за готвене. Точно това ще правим и днес с Роската. Затова ти започваш с една румънска рецепта, да кажем, мамалига или качамак, полента на италиански. С пържени пръчки, сланинки и всякакви други вкусни неща. Точно така. Така, а пък аз ще направя за вас една от най-известните рецепти за спагети, защото всички обичат спагети, наречена спагети матричана, в които, разбира се, са вплетени тези свински бузи или пък всички тези солени колбачета без едно нещо на тази дъска. Ще видите кое е то. А сега ви оставам със звуците на Балканите и мамалигата, потънала в уюта на свинските солени мръвки. И така, мама лига. Спомним си, преди години в нашето предаване "Живота е вкусен" дойде Владо Береано, изготви мама лига. Беше много вкусна. Аз днес ще направя нещо малко по-различно, с присъствието на българско сирене, много кашкавал и ето тази сланина, също българска, сланина от бузите на прасето, гуанчале. Първото нещо е да отрежа парченца от сланинката и тъй като леко сме я попресушили, няма да слагам кожичката, защото трудно се реже. Така че, стигайки до кожата, отрязвам само сланинката, ето на такива по-дебели парченца. Мисля, че е достатъчно. И ако желаете още малко мазнина, можете да сложите и най-нормална ето такава сланина. Ще отрежа едно парче и от нея. След което тук си пускам да ми загрява един тиган. И нарязвам сланинката на ето такива парченца. Смесвам ги тези две вкусоти и когато тиганът загрее, ги мятам вътре. Докато това се случи, тук пускам да загрява един друг съд и смесвам равни части прясно мляко и вода. Румънците обикновено правят тази мама лига само с вода, обаче аз смятам, че с прясно мляко става много по-вкусно. Посолявам малко, слагам едно малко парче масло за вкус. В момента, в който кипне течността, ще започна по-малко да прибавям и от ето този инстантен качамак, царевично инстантно брашно, което се готви много бързо. Тигана ни е готов и прехвърлям вътре сланинката. И от тук нататък започваме постепенно, ето така, от време на време да разбъркваме сланинката, за да може равномерно да стане златиста, да пусне голяма част от мазнината си и да направим едни своеобразни пръшки.
В момента, в който сланинката си пусне мазнината, голяма част от мазнината, намалявам котлона и оставям на тънък огън да стане златиста и да отдели още повече мазнина. През това време правя и самия качамак. Така, в момента, в който започва леко да ври течността, на тънка струйка започвам да прибавям от този царевичен гриз. Ето така, той е доста хигроскопичен, бързо поема течността и започва да сгъстява. Не изсипвайте наведнъж целият царевичен гриз, защото може да дойде в повече, да трябва да прибавяте течност. Затова, ето така, на малки части изчаквате 20-30 секунди, за да може да започне да сгъстява. И така, като гледам, съм преценил количеството. На пръв поглед в момента изглежда малко рядко, но оставяйки котлона на много тих огън, то продължава да сгъстява и да сгъстява и да сгъстява. Не забравяйте да бъркате. И в рамките на 3-4 минути този качамак ще сгъсти още до такава степен, която е идеална, за да започваме да редим в тавичка. Видяхте, имаме запържена сланинка и готов качамак или полента. Сега, тази сланинка е пуснала доста мазнина, което е и целта. Най-лесно става ето така, за да отделим пръшките от мазнината. И в следващите 2-3 минути ще ми трябва именно тази мазнина, а пък пръшките ще останат за след малко. Взимам една тавичка, ето такава, силиконова четка и лекичко намазвам с мазнина. Така, както правеше едно време моята баба, след това моята майка. Ето така, потапям лъжицата в разтопената мас. Взимам от тази полента качамака и започвам да редя. Хоп, хоп. По този начин леко омазнявате, овкусявате. Ето така. Вътре има съвсем малко масло, така че мислено трябва да разделите тази полента на две равни части, защото ще имаме два пласта. След което взимам малко хубаво сирене, натрошавам кашкавал. Обилно. Аз лично предпочитам да има повече и сирене, и кашкавал. Ето така. Разпределям равномерно. След което слагам втори пласт от качамак. По същия начин с мазнинка редя равномерно. Направихме и втория пласт с качамак. И така съвсем леко намазвам с още мазнинка. Няма да я слагам цялата, за да не стане прекалено. Натрошавам още малко сирене. И накрая завършвам с тези вкусни парченца препържена сланинка, гуанчале, свински бузи, пръшки. Само по себе си това ястие можем да кажем, че е готово за консумация и в този му вид.
Обаче, аз ще го вкарам в фурната на около 190 градуса за около 10-12 минути, за да може главно сиренцето и кашкавала да се разтопят и да обединят всичко. Всяка една вкусотия вътре. Така че вкарвам във фурната и след малко ще се видим. Когато варим паста, трябва всичко да ни е готово. Защото веднъж сварим ли я, пастата умира безкрайно бързо. Тя загива и няма онази пъргавост, онази нейна свежест. Тя се превръща в нещо уморено и тъжно. Това го знаят всички италианци, но и българите напоследък много грамотно подхождат към пастата. Затова само няколко предварителни такива наброски върху правенето на една от най-класическите италиански рецепти – паста ала матричана. И така, вода. Нека бъде много и нека бъде вряща. Каза много, защото пастата обича да се къпе. Значи, ако имате един пакет паста, сложете 5 литра. Нека да ври. Посолето е добре. Каква паста ще ядем днес? Ето, почти както едно време правихме микадо, спомняте си, пускахме едни клечки и ги вадихме една по една. Значи, тази матричана категорично се яде с по-малка паста. Не може да ядете с големите богатини или пък с пене. С пене може би може, но най-класическата рецепта е за спагети. Всички имат и обичат спагети. Какви спагети обаче? Има разлика. На всеки един пакет пише номер. Затова ако човек се вгледа много отблизко в тези спагети, ще види, че едните, ето тези в лявата ми ръка, са много по-тънки от тези, които са в дясната ми ръка. Тези са от порядъка на 6-ти или пък 7-ми номер, а тези са буквално първи и приличат на кадрици на ангел, както наричат тези тънки фидете и пасти в Италия. Тази тънка паста я махаме, защото тя е много деликатна и търпи само нежни сосове от типа на овкусено олио, алиоли или нещо подлютено и малко пармеджано. Самата паста е много вкусна и много нежна. На нас си трябват по-дебели, по-плътни спагети, за да издържат на соса. Всъщност, спагетите и тестените изделия от Италия имат различна форма и заради сосовете, с които се препоръчва да се консумира. Иначе като състав, в по-голямата си част те са еднакви. Но да се заемем с соса. Водата ври, леко е посолена, да не забравя още сега. Една нежна струйка зехтинче. И още една нежна струйка тук в това тиганче. Тази паста се готви единствено и само с зехтин. Какво ще правим в този зехтин? Много неща, все добри неща. Загрявам този зехтин без да го прегрявам, ето така, на тънко търкалце, за да може този зехтин да го овкусим. Как? С люта чушка, разбира се. Ето, взимам една, почистваме от семките, защото после трудно се махат от тигара, защото лютата чушка, ако имате малки пеперончинета, това са едни палави чушлета, които са въз лютички, може да сложите от тях. Но аз лично взимам и нашинска кибритлийка, ще свърши работа, само че отделяте само люспата, ципата и я слагате тук, в зехтинчето, за да поеме то от нейният божествен огън. Почти като цитат от Данте Алигери. Това е главата чесън. Виждате ли е? Тя не е обелена. Много важен пенис при приготвянето на този вид сосове е чесънът. Сега, аз ще взема чесън заедно с шлюпката и ще го оставя ето така, за да може, когато се запържи, шлюпката да пусне част от божествения си аромат. И започваме да се занимаваме с най-важната част от днешният урок за това как да готвим бързо, лесно и вкусно. Ау! Мамалигата на моя приятел, Роската, вече става. Ние с вас обаче продължаваме нататък по пътя на блаженството, за да разберем, ако човек си е направил, разбира се, такова гуанчале, вижте го колко красиво изглежда под кожичката, се е свряла тази шарена сланинка тук от бузата, леко усолена. Тук има известен аромат на пипер, на чесън, все вкусни неща. Може да ползвате и ето такава сланина. Вече казах, може да си вземете дупето от най-различни салами. Ето такива.
италиански салами, все са вкусни. Ето ги и дупетата, които са накамарени едно за друго. Виждате ги, това са обрезките от прошутото. Перфектно стават. Бекон по принцип никой италианец не слага в паста матричана, а се използва именно онзи момент на лека грънливост на тези отлежали колбаси в повечето случаи, което придава цялата онази интересна комбинация с домати, които ще видите след малко. Режа малко от дупетата на прошутото, малко от това саламче, което е шарено. Вътре има и подправчици, има и сланинка. И ще натрупва се една много весела дружина. Ще взема и от моето гуанчале един-два свидливи резана. И разбира се, ще сложа и от тази прекрасна троянска сланинка, която ми е подарък от братовчет ми. И да, може да го нарежете цялото това нещо наситно, но можете да си направите един, както казват специалистите в алкохолният бранш, един страхотен бленд. Представете си колко различни вкуса на колбасче можете да съчетаете тук вътре. И за този бленд ви трябва ето такъв чопер. Просто слагате всички колбасчета тук вътре, капвате малко зехтинче и превръщате това чудо в една божествена не трагедия, не комедия, а музика за душата и сетивата. Направо фантастично. Между другото, ако сте се приготвили повече, това нещо го слагате в едно бурканче, още малко зехтинче в хладилника и имате една готова универсална подправка за всякакви сосове бързи за паста, като днешната матричана. Какво се е случило тук? Само хубави неща. В нашото тиганче имаме един феноменално вкусен зехтин. Но за целта трябва да го почистим в истинския смисъл на думата от прегорялата леко чушчица и от всички тези скелитки с чесън, както и от люспите, защото те повече не ни трябват. Но в никакъв случай не изхвърляйте тези скелитки, защото когато те са се задушили в мазнината, заедно с шлюпката, те са се превърнали в едни вкусни бомбончета. И бъдете сигурни, с гордост ще кацнат на върха на тази паста, когато я сервираме пушеща в чинията, сложим отгоре тази скелитка и поръсим всичко с ситно настърганото сирене. Пармеджан или пък пекорино. Вкусен зехтин, непрегрят, почерпен с една или две големи лъжици. Ето от тази божествена смес и всеки един сос би казал браво. Това очаквах. И докато мръвчиците леко попиват от вкусния зехтин и същевременно му дават това, което са получили при дългото си зреене някъде в Италия, ние взимаме лук, нарязваме го горе-долу наситно и го мятаме вътре, за да се стопи и той в веселата дружина. Аз лично, когато правя такива сосове, вече видяхте, че чесъна не го слагам нарязан наситно вътре, защото създава едно прекалено силно чесново усещане. Докато нарязания лук в чесновият зехтин е нещо малко по-различно. Нещата върват превъзходно. Има ли лук? Щипката захар е задължителна, плюс това, нали се сещате, че ей сега вътре ще дотичат и нашите приятели доматите. Най-лесно е да вземете една цетка и да прецедите тази консерва с добре озрели домати от консерва. Този сос определено не е от онези, които стават с пресни домати. Не. За този сос ви трябва онзи сладък вкус на добре озрелия домат. И аз лично го прецеждам, за да остане от него само месистата част. За да се получи един истински вкусен сос, който наистина няма да е дълго врял,
Дълговрейните сосове са друга дисциплина в италианската кухня. Виждате ли? Вода изтече. И останаха само белените месести части. Те ни трябват. Но преди това ще подкрепя доматеният вкус, нещо, което го няма в оригиналната матричана, с още две доматени съвършенства. И това е сушени домати от консерва, мариновани, защото има сушени домати, които са сухи. Не, тези са мариновани, които ги слагам ей така. И този сушен домат ще предаде една допълнителна дълбочина, много добре партнираща си с вкуса на прошутото, което най-сещате, че в някой случай е отлежавало година или пък две. Слагам го това нещо ето тук вътре, преди да съм сложил другите домати. И сега внимавайте, една добавка лично на господин Бачваров. Много обичам да влагам личен момент във всяка една рецепта, защото съм си я готвил вкъщи и много я обичам. За да имате вкусен доматен сос, не просто някакъв сос, а вкусен и плътен, ето в този момент взимате една чаяна лъжичка, горе-долу ето това количество, доматено пюре, но от хубавото, плътното, не онова, което е с нишесте вътре, и го разтваряте в нежно пържещите се компоненти тук в тиганчето. Погледнете, плътен вкус и невероятна боя за нашия сос. Нещата взимат да стават такива, каквито имаме нужда от тях. Изцеления сос е много важен. Още веднъж да изтръскам последните капки от по-влажните зони на доматите. И след това бум-бам! Почти сме готови. Дигам огъня и чак сега слагаме доматите вътре. Бум! Плътен и същевременно сочен вкус. Не им трябва много. Правим ето така. Големите домати буквално са нарязани на вкусни парчета. И буквално за 3 минути този сос е готов. Веднага пренасям действието тук при врящата вода. Много подсолена и с олио, както се оговорихме. И бум вътре по-дебелите спагети. След 7-8 минути, колкото алдените ги обичате, те ще са готови. Само ги грабвате с лъжицата, пушещи и прекрасни, жилави и пъргави, и бум! В соса, който ги очаква. Държите ги още една минута и сервирате. И цялото това нещо поръсено с парметжан. Пълен синхрон, уважаеми приятели. О, да. Леко запечено. Е, как да не повярвате в историята, че живота може да е вкусен? Особено когато с истински хев съм хванал този бекон и съм го изхвърлил. Това не е вкусния живот. Това е, как да кажа, дъното на индустриалните храни, които не ядем. Но това, което сме се приготвили, това, което ще го полеем с вкусно българско червено вино, ето това са онези моменти от живота, които трябва човек да ги споделя с приятели. А това, което виси на балкона, не трябва да го изяждаш сам. Сужуше, пастърничка, някоя сланинка. Нарежи го на тънко, кръцни едно винце и потръпай на някоя врата и кажи: комшо бе, я ела да пием по едно, че ми е леко самотно тук, нали? Погледнете и на Роската това, което е направил, мамалига, ама много вкусно изглежда. Добре, сега ако гребнем една лъжица, ще се разтече ли кашкавал? Със сигурност. Бе, искам да го видя, моля ти се. Добре. Моля ти се, защото така ме ми претеперва сърчицето. Цялата ви душа казва: опитай това чудо. Я да видим.
На здраве за споделените моменти, за вкусните свински бузи и за червеното вино! Скъпи приятели, ако сте пропуснали някоя пикантност от нашето предаване, някоя интересна рецепта, можете да я намерите в интернет, сайта на БНТ и социалните мрежи.